А? Еми да, вика сега наведи се, събуди сега ще се наведи и наше пръза, нали? Дай се едната ръка, дай се другата ръка. Браво, Пламка! Пръза. Дай втак музиката. Отишъл, нали, там да поздрави лекаря, много доволен, оправил се, нищо му няма направил, срал пред очите като нов. И минало половин година това, пак си сина заболял. Ох, Танасе, отишъл, ма лекаря го няма. Лекарът се премести. И чудо магазин взимал един пръст. Те оригинално, и този пръст. Събон сега ще навеждам се. Чувствам се като на кръстоса раз. Казвай всичко. Не знам нищо. Станат ли киптъпта? И то навел се. И тя му каза, дай си дясната ръка. Дай си лявата. Братле! Здравейни! Кусто пие количка. Бах ти как завъртя етикета, се чете кола наистина. Браво, Пламка. Къде се връща от моите? Ти какво правиш, бе? Снима. Като се връщахме от Чася малко, дай. Славаре! на твоето рамо и ти спеше и така. Дай си ми телефона, бе. Що? Да снимам. Пини! Браво, Ранги. Колата не е квадратна, не е квадратна. Като за българско идеално. Пламка, страхотно се справяш.